И сега при нас в студиото продължава да е Борис Бонев, общински съветник от Спаси София. Да сме започнали, господин Бонев, и зрителите вече напират да разговарят с вас. Добър вечер! Добър вечер! Слушаме ли? Имам един въпрос към вашия уважаем господин. Да. Аз съм човек инвалид. Бил съм някъде преди 30 години по Европа. Навсякъде за инвалиди като мен има места, където може да мине инвалидната количка. Тук трябва да водя с мен хамали, за да ме вдигат и да влизам в магазина и да се кача на тротуара. Този господин заслужава овации, защото е един умен човек, за разлика от госпожата Фандъкова и разни други елементи, които не влагат грам мозък за тази красива столица и тази България. Благодаря за вниманието. Приятна вечер. Благодаря ви. Само да кажа и телефона на нашите зрители 02-809-2050. Наистина за инвалидите пропуснахме. Мен ме е срам, да, че този разговор току-що се състоя. Че има хора в България, които са затворници в жилищата си, защото не може нещо толкова базово, като един тротуар, айде да не псувам, защото знаете какво щях да кажа. Да. Като един тротуар да бъде направен както трябва. И днеска имаше среща, например, за ремонта на улица Шишман, където, знаете, така или иначе са много тесни тротуарите. И какво има, се реши? И моето предложение от самото начало беше осветлението да бъде окачено на фасадите, поне на тези тесни тротуари да не се сложат и стълбове за осветление. Как приеха, е, има хора, които и това не искат да приемат. И аз им казвам, човек с инвалидна количка не може да мине. Родител с детска количка не може да мине. Двама човека не могат да върват един до друг дори. Как така не го приемате? Тоест, разбирате ли до каква ситуация сме се докарали, в която хора са си заложници в къщите, чудим се, майки с колички, родители с колички слаумират между паркирали хаотично коли навсякъде, в калища, в изпочупени плочки. Това е кошмарно, че въобще водим да този разговор. Да не говорим за градския транспорт. А да не говорим за достъпа, градския транспорт. Да, даже достъпа до някои станциите на метрото. Степен, да. Вижте, до така, защото гербаджиите това не го мислят. Те нямат капацитет. Купуват, например, нископодови автобуси. Да. Знаете, те са нископодови. И като само мине че, на една... Само, че не оставете бабуните. Как да се качи някой на този нископодов автобус при положение, че вие не сте направили инфраструктурата, за да може като спре автобуса на един сантиметър от него да е перона на спирката. Да. Не. В момента трябва човека, ако е с инвалиден стол, как да го направи? Слиза, качва се отново и така нататък. Ми, това не е достъпност. Достъпност е и превозни средства, и инфраструктура. Само, че инфраструктурата тук се забравя, защото няма кой да проектира тази инфраструктура, тъй като всичките са с знания и умения от 70-те години. Събирате млади кадърни хора, проектирате и предлагате, защото следващия... Ние проектираме и предлагаме, но отново, аз се повтарям вече сигурно за 50-ти път, за което се извинявам на всички, които ни слушат, особено ако им е станало досадно, но докато тези хора са на власт, няма да стане. Бях отвън като граждански активист, сега съм отвътре като общински съветник, т.е. видях и в цялата им прелест, във всичките им варианти. И съм категоричен. Не стават. Това е плява. Управленска плява. Не става. Трябва да бъде премахната. Не защото има само лоши хора сред тях, да, но защото наистина жертва целият потенциал на нашия град, респективно на държава. Целият потенциал на хората в тази държава, те го жертват, за да защитават собствените си партийни и финансови интереси. Благодаря на още. Има ли удобни платформи, удобни места за движението на инвалидните колички? Никой не може да каже. Ми, ние се опитваме. Ето, например, ремонта на цар Борис III. Не бяха предвидени навсякъде рампи за инвалиди. Надявам се, че беше взето предвид нашето предложение, което на десетки работни срещи направихме. Тоест, опитваме се навсякъде, където е възможно да повдигаме тази тема, но отново то, ако се работи на парче, на кръпка, цялостно няма как да се реши проблема, а няма просто този начин на мислене за цялостен подход, липсва. Благодаря да чуем следващия въпрос. Добър вечер. Добър вечер, господин Колев. Слушам ви. Обаждам се от Германия. Да. Аз съм възхитен от вашия гост, който така ясно и категорично даде на тези гербаджийски калинки как се ръководи, как се строи, как се прави. Какво можем да кажем за тези инвалиди? Той е прав.
може би този трамвай с този трамвай са за този трамвай? Първият въпрос. Вторият въпрос. Защо не го давате на другите телевизии, национални телевизии? Защото не е добит. Защото няма да бъде възприятието ми е мислятки. Време е такива млади хора да дойдат на пост и да вкарат нас на Сарасова съсред, а не да бягаме извън България. Благодаря. Благодаря ви, господине. И аз благодаря. Не ми стана ясно втория въпрос, да. Аз го чух. Да. Аз пък също така смятам, че е време нашите възрастни баби, дядоци, родители да водят достоен живот в градовете. И особено в София. Защото, но той не се постига състояние. Това, той не се постига с това състояние на инфраструктурата. Защото когато съм живял в Париж, когато съм обикалял в Европа, това, което прави впечатление, че възрастните хора на практика живеят затова се нарича златните години. Живеят най-хубавите си години след пенсионирането си. Да. Защото имат нормални пенсии и защото имат градове, които са пълни с различни активности, където могат да спортуват, да гледат театър, кино, каквото се сетите, да си говорят със своите приятели. И това да го правят навън, сред природата, в градска среда, без страх, че ще се спънат на плочка, че ще се ударят в някакъв кол, който стърчи от някъде, че ще ги хване ток, пресичайки на пешеходна пътека, както се случи с дете, или подобните му, че ще могат да се качат в трамвая, защото няма да има 10 стъпала по 30 см всяко. Нали, такива неща за достоен живот. И смятам, че за възрастните е време и те да си го поискат много по-категорично, отколкото в момента. А втория въпрос беше, защо по национални медии не ме канят? Аз смятам, че във вашето студио винаги съм бил добре дошъл и много се радвам, че на интелигентната публика, която гледа Евроком и вашето предаване, и за мен винаги е било удоволствие тук да присъствам. Факт е, че трите най-големи телевизии много рядко получавам покана. За мое огромно съжаление, вече няколко пъти ми беше потвърден от журналисти, работещи в Българска национална телевизия, че аз там умишлено не съм допускан. Така че, докато е Милко Шулков и пионките на ГЕРБ са на власт... Има брифинги, които излъчват едновременно всички телевизии. Аз не знам, сега всички с основание. Основание са възмутени от авиационния тероризъм на Лукашенко. Да. Но защо никой не е възмутен от европейските ни партньори, от този тоталитарен начин на предаване на информацията, прекъсвайки всички емисии, за да видим какво този път ще каже вожда от банки. Дали се е събудил наляво или надясно. С какво ще благослови денят ни, с какви слова. Да. Това е толкова чуждо за мен и мисля за много хора, начин на поведение, начин на даване на информации, на предаване на послания, толкова противен, толкова неестествен в една демократична държава. Това и мисля, е тема че за много дълъг разговор. Със сигурност тя 113-то място в свободата на медиите, последни в Европа. Благодаря не е на нашия зрител, който се обади от Германия, не знам дали разбрахте. Не, това не го чух, но ето, надявам се да е временно там, да се върне и тук, да се чувства добре и той, и неговите деца, внуци, но много хора заминават и не се връщат. Добър вечер. Ало. Колеги, явно не ни е изчакал този зрител. Добър вечер. Ало. Ние напоследък имаме проблем с телефоните. Ало. Ало, да. Добър вечер. Добър вечер. Откъде се обаждате? От Пловдив. Да. Ами, предаването е интересно и актуално. Кога да кажа, нещата са много трагични. Имам предвид селата. Гледах миналия ден, няма да съобщавам коя телевизия. Това е направо мазост, това е направо престъпление. Стари хора, двама мъж и жена, с сина си живеят в едно село Шипка. Mm-hmm. Нали? Няма транспорт, няма абсолютно нищо от тях. Изобщо не са ползвали електричество. Това е първо. Второ, минават 15 км, за да отидат да се вземат една бутилка газ. Абе, господа, България,
кметове, управляващи, нямате ли поне малко елементарна, как да ви кажа, възпитание? Това е абсолютно наглост, бе. Абсолютно наглост. Тези хора, тримата да ги оставят в това село без никаква връзка със света. Няма ток. Няма не ток. Са само те. Няма транспорт, няма лекари, няма болници, няма нищо. Значи това представлява България. И кметовите, ако не 100%, 99% в България получавате така чековете си, без никакъв свършен работа. Вземете около селата там да видите. Нито една канавка няма изчистена, нито един път няма изчистен. Бойко тук само с някаква магистрала се занимава и стяки тук да дадем инженски истории с тези тръвопроводи, мълпроводи. Всичко това е пълна лъжа. Трябва да има ред и дисциплина и в шише, ще кажа какво трябва да се прави в шише, да се, айде да не казвам какво става в шише. Ред и дисциплина няма. Всичко това е лъжа и измама. Най-голямата истина е лъжата. Живот и здраве, приветствам вашето предаване. Благодаря ви, благодаря ви. Трябва да ви кажа, господин Бонев, че скоро ние бяхме в едно изоставено село. Снимахме не готов филм още, но ще ви покажем какви хубави къщи, които се сриват. Тъжна гледка. Добре, защо го допускаме? Защо го допускаме? Ами ето този човек какво каза. Той вижте, не са само тези тримата. Отново. Румъния, защо ще дам за пример, защото отивайки към Куш и всички градове, които посетих, минахме през един огромен брой техни села, да, които бяха с маркировка, с асфалт, с поддържани къщи. Живи села. Румъния обаче си има Лаура Кьовеши, която има разката фамилията на корумпираните политици. Ние си имаме каскета, който разкатава играта на обикновените хора и пази онези, които крадат. Ето това е голямата, една от големите разлики. В едната държава има много по-голяма непоносимост към корупцията, към далаверите, към схемите, за разлика от при нас. А си спомняте Бойко Борисов как едно време и преди това и преди него тройната коалиция и така нататък, как се вайкаха, жалваха, Румъния ни дърпа назад, да ги изоставим, нас да ни приемат в Европейския съюз, пак тях не. Еми да ви кажа, и Румъния ни издуха. И ние къде останахме? Последни пак в Европа. Искам да ви попитам това с какви средства се правят тези ремонти в Клуж и в какъв размер са? С европейски средства. За следващия програмен период Клуж ще разполага с над 3 милиарда евро. А ние? Ние с, мисля, че около милиард. Въпреки, че Клуж е, по-малък град от София. Защото там са доказали, че могат качествено да усвояват тези пари за реална промяна. Ние не сме го доказали. Така, не знам кой е луд европеец, ще е съгласен от неговите данъци, респективно и от нашите, разбира се, да се наливат едни милиарди в държава, в която резултатът е графа Дундуков и всякакви подобни ремонти на ремонтите, разпадващи се улици, буквално преди да е завършил ремонта дори. Добър вечер! Ало! Ало. Здравейте, господин Колев! Здравейте! Ами, вижте какво, само чакам да стане 4 часа и включвам да ви гледам. Никога не съм се обаждал, разбирате ли? Да. Така, това господин дето го каните, добре, хубаво, общински съветник. На 30 години гледам го. Така, неговата цел е само и само да се включи, да се набере във властта, да отиде нагоре. Така, разбирам тези неща. Така, София, хубаво, мислете за първо за здравите хора, след това за инвалидите, защото здравите хора, които имат съвест, те ще постигнат тия неща, разрежи и ще направят нещата за инвалидите. Ние сме, така, аз съм от едно село Кюстендилско, разбирате, на 60 години съм. Да. Така, и така, значи, обратен съм наистина от това нещо, където тия кражби, това нещо, Бойко Борисов, всичкото нещо е. Всички са свързани, разбирате ли? Всички са свързани и се кланят на Бойко Борисов. Той човек, ти кажам, трябваше отдавна, още летото, той човек трябваше да излезе там с попа, с другите, там където тия дето са от триото, те събраха пари от хората, които, ти кажам, им познаха средства, облагодетелстваха в признака у този парламент, дето
беше бившия, така. И добре, какво? Така или иначе, всичко е борба за власт, ние го виждаме, ние не може да сме обикновени хора. Обаче, да бъдем... така имаме... Малко по-кратки, господине. Не всичко е борба за власт и да, да, това да искаш да управляваш е напълно легитимно тогава, когато се включи в политическият процес. Да, да, ма, 10 той... години аз бях градски активист и съм доказал заедно с целият ми екип изключително много и огромното ни желание градът ни да се променя. Следващата стъпка, нормално, която ни дава много повече инструменти за влияние, е участието на избори и участието в процеса на взимане на решение чрез политиката. Защото няма по-добър инструмент за решаване на проблема на хората. Така че моята молба е, хайде не на всеки, който участва на избори, веднага да му се лепва едно клеймо, а и той за власт. Властта няма лошо. Проблема е, когато властта е самоцел. В нашия случай целта е София да бъде един по-добър град за живеене, в който хората се чувстват добре и искат да остават и да развиват живота си в него, а за да постигнем тази цел, трябва да минем през властта. Така че има много голяма разлика. Нека да не слагаме клеймо на всеки, който се е захванал с тази работа, защото мога да ви гарантирам и на мен не ми е много приятно, че се захванах с политиката. Хич не ми е, но твърде много си обичам града, твърде много съм посветил на него през годините, в които съм бил градски активист, за да допусна да не участвам и да не се боря за участие в взимането на решенията за проблемите на София. Но много от управляващите доказаха, че е точно обратното. Включително умишлено, да, за да накарат всички нормални свестни хора да са отвратени от политиката и да не искат да чуят за влизане в политиката. Така е. А по-добър инструмент за решаване на проблемите на хората няма. И никога не е бил измислен до този момент. Добър вечер. Ало. Добър вечер. Ще включим друг зрител, но така е, господин Бонев. Борците не винаги са приветствани. Помните ли, имаше една книга, ще цитирам заглавието, на Елена Гунчева, «България обича героите си мъртви». Не съм я чел, но да, да, заглавието е доста красноречиво. Добър вечер. Ало? Ало? Да, добър вечер. Откъде се обаждате? Добър вечер на вас и на вашия гост. Ало? Да, да, говорете. Абе, господин Колев, очудвам се, може ли една година да има протести против Бойко, това, онова, не? И накрая Бойко се отиде, свършва мандата, дойде техния ред, нали, около 160 човека и да ни направят правителство. Това е престъпление за мен. На Славя там, БСП, няма значение. Аз бях казал преди 8-9 години, мисля, че при вас бях казал, че първа политическа сила няма значение, коя трябва да има право на 50%. Скоро го чух и от друг мой съмишленник. Нали, защото да, иначе влизаме в избори, избори, избори и не се знае докато има 120 човека депутати. Не го виждам края. Благодаря ви. Това е престъпление за българския народ. Благодаря ви, господине. Благодаря ви. Със сигурност трябва да бъде направен опит за съставяне на правителство, но има компромиси, които не би следвало да се бъдат прекрачвани. Например, коалиция с ДПС е един от тези компромиси, които не трябва да бъдат правени. Така че, щом лидерите на Има такъв народ, Демократична България и Изправи се мутри вън са преценили, че не иска да съставят правителство на малцинството, подкрепено да, с гласовете на ДПС или БСП, това е тяхно легитимно право. Нека видим какъв ще е резултата на след изборите на 11 юли. Ако както... и тогава не успеем. Надявам се, че ще успеем. И на тези избори ние като организация няма да участваме в самите избори, но ще бъдем наблюдатели в различни проблемни изборни секции, с, както го направихме на предишните избори, с идеята да предотвратим всякакви опити за манипулации на изборния резултат, тъй като е изключително важно изборите да бъдат проведени честно и всеки, който иска да даде своя вод, да го направи свободно, а не под партийно, икономическо или друго влияние. Добър вечер! Ало! Ало, добър да, вечер! Да, слушаме ви. Ало! Да, говорете! Чуваме ли се? Да. Ало, господин Колев, добър вечер! Добър вечер! Преди време се обадих на вашия събеседник и го помолих госпожа Фандъкова
да дойда в Надежда и да види какви са спирките на тролейте, на автобусите, че няма пейки. Младо момче, аз съм бил в Клуш, казваше се Клуш на Пока. Да. Клуш на Пока. И възхищавам се на това, което показахте. Как хората могат да работят. А госпожа Фандъкова днеска стачкуват. Направо трябва да я искат оставката. Има млади майки с деца, които искат да седнат. Те седат, сега ги гледам, в тревата. В тревата няма пейки. А тя си вози клющавия в Мерцедес, нали, многоточие. И не знае какво е в кварталите, както казахте, в Куш квартала какъв е. Възмутен съм, обиколил съм Европа. Елате да видите в Надежда с Бойко, Бойко с Фандъкова откриха мост на триъгълника. Штрабък. Елате да видите какъв е бетона. Пясък. Благодаря. Да, Фандъкова, кой каза онзи ден? При вас, господин Колов, да си отида учителка. Да. Няма ли начин да я смените? Ми тя е проста жена. Извинявам се, ама аз съм на 80 години. Такова чудо не съм видял. Благодаря ви, защото ни напредва времето. Извинявам се, зрител говори интересни неща. По-добре е да не се връща да става учителка, че кой знае на какво ще учи децата. Mm-hmm. Иначе, да, състоянието на софийските квартали е наистина трагично. Може би господина не знае, но на една от много натоварените спирки на булевард Тодор Каблешков при кръстовището с булевард България, дълги години нямаше пейка, нямаше спирков и няма, продължава да няма спирков навес. И в една наша акция преди две години поставихме ние пейка. Купихме и поставихме пейка, за да има къде хората да сядат. Но те са много скъпи. И все още се изпълни. Да, но все още две години и половина по-късно пейката се използва. Не, не говори за тези пейки, които наслагаха. Не, нашата беше много, много по-стандартна, но се радвам, че се ползва от хората на булевар Тодор Каблешков, но дори тази провокация от наша страна, защото това беше провокация. Ето, няма пейка, много, няма място за сядане, няма навес, много се използва спирката. Дори тази провокация не свърши работа за пред тези самозабравили се хора да си дадат сметка всъщност колко е неудобен градския транспорт в такива места, където човек няма къде да се подслони от дъжда. Защото вие, освен в Клуш, да, Клуш Напока е пълното име, но всички в Клуш си го наричат просто Клуш. Да. Един от градовете, в които бяхме, Орадя, 12-ти град по големина в Румъния, там се спасихме от бурята, която започна под трамвайната спирка, която беше огромна, прекрасно направена, дизайнерски, с архитектурни елементи, които тук можем само да сънуваме. Но тя си върши освен работата да е красива и това да подслонява пътниците тогава, когато има подобни... Прелоши метеоусловия. Да, условия. Какво имаме тук? На повечето спирки няма навеси или са някакви ламарини сделано в... да не казвам къде... Много ви благодаря, господин Бонев. Трябва да продължим тези срещи, защото виждате и зрителите поставят... Само призивът ми е към всички зрители. Да. Не губете надежда. Нещата ще се оправят. Със сигурност ще се оправят. Просто не разчитайте някой да ни спаси. Ние трябва да се спасим. Затова бъдете активни. Гласувайте на 11-ти да прекратим това управление на Бойко Борисов и ГЕРБ, което докара страната ни не само до 113-то място по свобода на медиите и свобода на словото, но и на опашката по привличане на инвестиции, работни заплати и развитие. За тези 10 години на власт можехме да сме много, много по-развити, ако тези просто не крадяха толкова, а най-добре въобще. Благодаря ви, благодаря ви за днешното гостуване. Сега е време за реклама. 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 Реклама.